Жорка, чакаме те пред Артуаз. Ай. Джерке, къде го намери той, не знам. Стига бе, тата, много е миличък, ще видиш, много ще го харесаш. Добре, ай ще го видим, айде. Айде. Извинявайте. Здравейте. Георги се казва. Приятно. Здрасти. Жорка, слушай, сега трябва да направим ремонт вкъщи. Няма проблем. Тук в Артуаза има всичко, но не знаете. Дайте да видите. Айде. Супер е тук Артуаз, обаче аз искам за телевизор от тези модерните, големите, като тия панели, деца много вайрал сега. Няма проблем, бе, чак взимаме ги. Няма проблем. Ага, искаш да кажеш, че си готов да грундираш, да шпакловаш, после да боядисваш, така ли? Човек. Не, бе, човек. Това са това за ПВЦ панели. Бе. Слагаш лепилото, подпираш на стената и това е. Готово. Лесно се слага. Еми супер се, ще ги вземем. А кой ще плаща? Кефиш ме, Жорка! Вече ме кефиш! Джули, вече е твой отговорност! Айде, бе. Айде. На панелите. Ще ги вземем спокойно.